завършиш висше образование е колкото важно, толкова и трудно. А най-трудната му част е защитата на дипломната работа. Но преди да стигнете до този важен момент, трябва да я напишете. А след това да я форматирате по начин, който изисква познание за правилата, по които се случва това. Аз съм Никича и днес на Тесния в едно ще продължим с темата как да оформите и форматирате дипломата си работа. Вчера ви запознахме с основните грешки, общата структура и базовите параметри на дипломата ви работа. Днес ще навлезем в дълбочина как точно да постигнете очаквани от вашите преподаватели вид. Нещо, което се наблюдава като грешка и наистина то може би не е грешка, а по-скоро е пропуск, защото не винаги може да говорим за грешки, а по-скоро в пропуски или недобре освоено знание или, или въобще не е изучавано в университета или в училище или така по-скоро преминато формално. Е форматирането, това за което ще говорим всъщност с вас и което ще разгледаме. Срещат проблеми специално при текстообработката с форматирането и използването на стиловете, а това е изключително полезно и улесняващо работата на студентите при писане. Започваме с стиловете, а първият елемент е заглавието. В тези стилове, както виждате, има Normal, има Heading 1, Heading 2, Heading 3, Heading 4 или заглавие 1, заглавие 2, заглавие 3, заглавие 4. Заглавие 1 в случая е най-високото ниво. Всяко следващо заглавие е вложено в предишните заглавия. Тоест, то е родител на следващите заглавия. И правейки си препратка към структурата, която имам предварително изградена, маркирам съответното заглавие и избирам Heading 1. Но виждате, че в момента шрифтът на заглавието си остава серифен. Аз искам да го променя, той да бъде не серифен, да бъде Arial. И ето, виждате как се смени заглавието и се появи. При преминаване с мишката се появи един специален символ пред самото заглавие. Като форматираме малко повече заглавия с този шрифт, ще се подредят ето тук. Така че вече имам оформено едно заглавие. Аз мога да го взема на готово. Т.е. да го използвам на готово, да си отворя структурата, правя си пак, поглеждам си пак структурата, кои са на същото ниво, съдържание все още нямам, така че тези също ги нямам, но мога съвсем спокойно увода, изложението и заключението да си ги форматирам в този стил. Затова единият вариант е намирам увод, маркирам. Маркирането може да стане или с заставане с курсора на мишката пред самото заглавие, или с маркиране ръчно на самото заглавие. И избирам Heading 1, заглавие 1 от стиловете. И ето виждате тук как се появи под благодарност и увод. Т.е. това са заглавия, които са на едно и също ниво, като йерархия. По същия начин се създава стилно форматиране за всяко следващо ниво и се прилага върху подзаглавията. Лесно можете да ги извикате от менюто Find и въвеждането на ключова дума, например цел, задача или структура. А сега да поставим надписи върху фигури и таблици, бележки под линия и цитирания. Заглавието при таблиците винаги стои отгоре, докато при фигурите винаги стои отдолу. Маркирам таблицата, с десен бутон избирам Insert Caption или маркирам таблицата от под менюто. Reference в групата Captions казвам Insert Caption. В случая по подразбиране получавам заглавие, което е на английски Table 1, но аз не искам да го ползвам, аз искам да си ползвам заглавие, което да е на български. Затова ще добавя ново заглавие или ще натисна бутона New Label. И на този New Label ще въведа таблица. Ще изпиша от клавиатурата таблица. Така. И ето отгоре визуализира как ще изглежда таблица 1. Каква полза ми носи този автоматизиран, така да се каже, надпис? Носи ми полза, че ако аз искам да я цитирам в текста, лесно мога да го направя. Тоест, развитието на мрежата до настоящия момент и ето тук след момент искам в скоби да упомена, че говоря за таблица 1. От меню References, от група Captions и Cross References търся таблица
И то ме пита дали да сложи целият надпис в скобите или аз ще предпочита да сложа само името и номера на таблицата. И в момента, тъй като имам само една таблица до момента, в списъка си виждам само едната единствена таблица и ще избера нея. Но ако имам множество, повече от една таблица, които са именовани, аз ще ги виждам и точно тук. И казвам Insert и затварям. В нашия текст, за да поставим надпис върху фигурата, по подобен начин, както поставяме надпис при таблиците, пак от меню References, група от инструменти, от група от инструменти Captions, Insert Caption. В случая моето заглавие ще бъде фигура. Ако не фигурира във вашия списък, вие сами може да се създадете от New Label и пак да изпишете фигура. Как се прави бележка под линия? Първо избираме мястото, в което ще правим самата бележка. Тази бележка може да я причислим към вид цитиране. Маркираме съответно областта, в която искаме да поставим цитат. Отиваме на подменю References, на група от функционалности Footnotes и Insert Footnote. И виждате как автоматично се появява една линия. Не случайно и този тип цитиране се казва цитиране под линия. И понеже е първо подобно цитиране в текста и може да добавим автор, година на самата публикация, име на публикацията и така нататък, и цитираме в стила, в който ни е зададено да цитираме, защото по отношение на цитиранията има различни стилове цитирания. Преди да сложите заглавия на таблиците си, ето как можете да създадете и вмъкнете в дипломната работа самите тях. А как става вмъкване на самите таблици? Заставаме на един ред от Insert, Table. Съответно, с тези кутийки може да маркираме колко реда и колко колони да включва нашата таблица. Да кажем, аз ще направя една таблица, която да е на два реда с три колони. Има особеност, че стандартно дипломната работа е разположена портретно. Самият лист е разположен портретно, вертикално. Но нерядко в нашите текстове може да се появи или изображение, или таблица, която да изисква да разположим листа пейзажно или да го разположим хоризонтално. Това, виждате какво се получава. Тук таблицата не се вижда изцяло, виждаме, че тя стига ето чак до тук. Затова това, което е необходимо да направим, е само този лист да си го завъртим пейзажно. Как може да стане това? Това може да стане с поставяне на секции. Под меню Layout, Breaks и Section Break. Next. Вече може да завъртим тази страница. Пак от Layout, Page Setup, Orientation, от портретна да направим да е в пейзажна. Обаче виждаме, че след тази страница продължава да е в пейзажен вариант и за да не бъде това така, отиваме в края на страницата, която решаваме, че искаме да е последна с такава ориентация. Отново вмъкваме пак Layout, Breaks и Section Break Next Page. И сега на следващата страница, отново от Layout, Orientation, може да изберем портретно и виждаме, че сега, даже ако намалим малко, ще се види по-ясно как страниците са портретно ориентирани, след това имаме две страници, които са пейзажно и отново продължаваме пейзажно. В процеса на създаване на дипломната работа има нужда от уточнения и коментари, които вие да добавите, за да улесните ръководителя си. Или пък той да ги напише, за да ви насочи към някои промени преди окончателното завършване. Вижте как да ги поставяте и триете. Маркираме съответната област, която искаме да коментираме. Отиваме на подменю Review и съответно трябва да добавим от групата с функционалности Comments, избираме New Comment или нов коментар. И в дясната част на екрана автоматично се отваря един прозорец, в който се вижда поле, в което може да добавим коментар към нашия научен ръководител, например. Ако пък обратно имаме коментар от нашия научен ръководител и сега сме го отразили вече,
ние може да го изтрием като с избор върху самия коментар. Изберем десен бутон и изтриване. Една много полезна опция на повечето текстообработващи програми е проверката на правописа. Тя ще ви спаси както от технически грешки при писането, така и от незнанието за начина, по който се изписват някои специфични думи. Това става от Review, под менюто Review, Grammar and Spelling. Ето тук долу, в това подменю се вижда на кой език ние всъщност проверяваме. В момента виждаме, че на английски се прави проверката, за да преминем към български, трябва да изберем български. Ето тук веднага, когато му зададох българския да подразбиране, ми намери грешка. Спелчекът не е панацея и е добре да владеете правописа, както и да внимавате при самото писане, за да не предизвикате иронични усмивки от четящите. Но освен при правописа, често се допускат грешки и при номерирането на страниците в дипломната работа. Затова си има определени стандарти. От Insert, под меню Header and Footer и Page Number. В случая ще избера долу да бъде моята номерация. Обикновено, ако ще отпечатвам двустранно, приемливо е да поставя номерацията в средата. Затова ще избера централно да се постави номера. И ето, имаме вече номерация на страниците. И тя е разположена в долния колон титул или футъра. Съдържанието на дипломата работа дава възможност лесно да бъде намерена всяка част от това, което сте написали. Вероятно би било ужасно времеемко да проверите на коя страница се намира всяка част от труда ви и да ги нанесете ред по ред. Но това не е необходимо. Просто трябва да използвате функцията за автоматично генериране на съдържание. Сега ще разберете и защо беше толкова важно да опознаете секцията Стилове. От меню References, от групата с функционалности Table of Contents, избираме Table of Contents, избираме типа на автоматично съдържание, което искаме да ползваме, съответно избираме едно от тях и автоматично тук се генерира съдържание, като в него се вписват всички форматирани с стил заглавия. Как става вмъкване на списък, на автоматичен списък с фигури? От меню References, под меню Captions, Insert Table of Figures и от подгрупа, защото виждате, че тук има още няколко таба или още няколко подменюта. Така, избираме, тук изрично трябва да сме избрали наименованието, с което ние сме именовали нашите фигури. В случая ние на кирилица сме именовали фигури и избираме ОК. И автоматично тук се появи списък на фигурите. Това беше всичко за днес. Утре ще ви запознаем с окончателното оформяне на дипломата работа и с нейните титули, както и с ужаса на студентите в дигиталния век – проверката за антиплагиаризъм. А вие можете да си припомните предишните броеве в сайта на БНТ или да ни оставите коментари в страницата на Натисния F1 във Facebook. До скоро!